Всичко започна в един дъждовен вторник. Майка ми се обади, гласът й трепереше, а на заден план се чуваше престорена кашлица, която ме прониза като нож. Тя ме помоли да отида веднага вкъщи, защото имала лоши новини. Когато влязох в хола, видях седнала на дивана, прегърнала стара снимка на баща ми, с разхвърлени фалшиви медицински изследвания по масата. Тя ме погледна с пълни със сълзи очи и прошепна думите, които всеки син се ужасява да чуе. Имам рак, Марк. Докторите казват, че има надежда, но операцията в чужбина струва 30 000 евро. Аз ги нямам, предполагам, че това е краят за мен. Светът ми се завъртя. Не можех да дишам. Майка ми, жената, която ме беше отгледала, умираше. Веднага започнах да пресмятам спестяванията си, които бях заделял за нов апартамент. Брат ми, Виктор, стоеше въгъла с наведена глава, преструвайки се на съкрушен. Аз нямам нито стотинка, братле, каза той с дръзгав глас. Затънал съм в дългове към едни лоши хора, дори не мога да помогна на мама. Ти си ни единствената надежда, в този момент не ми пукаше за парите. Виждах само бледото лице на майка си и бях готов да дам и последната си капка кръв, за да спася. Не се поколебах нито за секунда. Още същия следобед отидох в банката и преведох всичките си спестявания 30 000 евро, които бях събирал в продължение на 5 години с извънреден труд и лишения. Когато се прибрах и им показах потвърждението за превода, майка ми ме прегърна толкова силно, че за момент помислих, че това е прегръдка на благодарност. Виктор само кимна и промълви: ти спаси мама, Марк. Никога няма да го забравим. Трябва да заминем веднага, миличък, каза тя, бършейки фалшивите си сълзи. Клиниката в Германия ни чака. Виктор ще дойде с мен, за да ме вози и да се грижи за документите, защото аз едва стоя на краката си. Ти остани тук, работи, не се притеснявай за нас. Ще ти се обаждаме, когато можем. Те заминаха на следващата сутрин с такси до летището. Аз останах в празния апартамент, чувствайки се едновременно съкрушен и горд, че съм успял да помогна. За да възстановя поне малко от финансовата дупка, в която изпаднах, поех нощни смени в склада на фирмата си и започнах да карам такси през уикендите. Спях по 4 часа на денонощие, хранех се с полуфабрикати и броях стотинките си, но всяка вечер се молех за здравето на майка си. Изпращах им съобщения, как мина прегледът: мамо, силна си, ще се справиш. Отговорите бяха кратки и редки. Тежко е, Марк, мама спи след терапията, трябват ни още пари за лекарства. Бях готов да продам и колата си, ако се наложеше. Една събота вечер, докато почивах в таксито между две поръчки, реших да прелистя социалните мрежи, за да разсея черните мисли за болната ми майка. Попаднах на профила на една от бившите приятелки на Виктор момиче, което обичаше да парадира с лукс. Точно там видях стори, което спря дъха ми и накара стомаха ми да се преобърне. На екрана се виждаше огромна, бяла яхта, пореща тюркоазените води на гръцки остров. Музиката дънеше, а в центъра на кадъра беше майка ми, същата жена, която преди седмица едва стоеше на краката си. Тя беше със скъпи слънчеви очила, широко усмихната, вдигаща чаша скъпо шампанско към камерата. До нея Виктор, сиещ от щастие, подхвърляше ключове за кола. Камерата се завъртя и показа паркираното на пристанището чисто ново, черно Ауди А6. Надписът на сторито беше: благодарим на спонсора. Животът е прекрасен, когато знаеш как да го живееш. На здраве за новото начало. Сърцето ми започна да бие толкова силно, че усещах пулса в ушите си. 30 000 евро. Моите 30 000 евро, които трябваше да платят за операция на рак, всъщност бяха платили за ваканцията на майка ми и новата играчка на мързеливия ми брат. Те не бяха в Германия. Те не бяха в болница. Те бяха на парти, организирано с моята пот и моите лишения. В този момент добрият син в мен умря, а на негово място се роди нещо студено и безмилостно. Ръцете ми трепереха, докато набирах номера й.
Когато тя вдигна след третото позвъняване, първото нещо, което чух, беше приглушеният ритъм на хаос музика и шума на вълните. Но щом разбра, че съм аз, гласът и мигновено се промени. Тя започна да диша тежко, почти хриптейки. Ох! Марк, миличък, простена тя театрално. Едва говоря, току-що ме изведоха от процедура. Много е тежко, сине, лекарите казват, че имам нужда от още почивка и тишина. В коя клиника си, мамо? Попитах аз, гласът ми беше равен, студен като лед. Исках да ти пратя цветя. Кажи ми адреса в Мюнхен. О, не дей, започна тя да пълтечи. Тук не дават цветя, стерилно е. А и Виктор се грижи за всичко. Той е златно момче, не се отделя от мен. В този момент на заден план чух глас на Виктор, който крещеше: мамо, ела да видиш как ускорява аудито. Истински звяре. Музиката се засили за секунда, преди той вероятно да си спомни, че тя говори с мен. Настъпи кратка, гузна тишина. Майко, казах бавно, защо в стерилната клиника в Мюнхен свири гръцка музика и Виктор се хвали с нова Ауди? Видях сторито, мамо. Видях яхтата. Видях шампанското. Ракът изглежда изключително фотогеничен под гръцкото слънце. Тя занемя. Чух само как си поема дъх, сякаш се кани да измисли нова лъжа, но аз не й дадох шанс. Излъгаме, че умираш, за да му купиш кола? Използва най-големия ми страх, за да ме ограбиш. Не се притеснявай за процедурите. Когато се върнете, ще откриете, че аз също започнах една терапия. Терапия по прочистване на живота ми от паразити. Затворих телефона, преди да започне да се оправдава. Вече нямах майка. Имах само двама длъжници, които тепърва щяха да разберат какво означава истинска загуба. Докато пътувах към кантората на нотариуса, в главата ми кънтяха думите на баща ми от преди 5 години. Марк, ти си разумният. Прехвърлям семейния имот на твое име, за да знам, че един ден няма да бъде проигран на карти или похарчен за глупости. Тогава го направихме тихо, за да не дразним Виктор и майка ми. Те знаеха, че къщата е наша, но не подозираха, че по документи тя е изцяло моя. Нотариусът потвърди това, което знаех, нотариалният акт беше чист, без тежести и на мое име. Те живееха там само по моя милост. Искам да обявя имота за спешна продажба, казах аз, докато подписите ми се лееха върху документите за брокерската агенция. Цената да е атрактивна. Искам купувач до края на седмицата. Но, господине, това е голяма къща, обзаведена, майка ви и брати са там, нали? Попита чиновникът, повдигайки вежди. Те са в Гърция, празнуват оздравяването на майка ми с моите 30 000 евро, отвърнах със зловещо спокойствие. Считайте ги за временно пребиваващи туристи, които са просрочили визата си. От този момент аз не притежавам семеен дом. Притежавам актив, който ще осребря още днес. Още същата вечер сайта за имоти се появи обявата «Спешна продажба». Напълно обзаведена къща. Ключ в офиса. Свободна веднага, изключих телефона си и се загледах в обявата. Те мислеха, че са ме ограбили, но не знаеха, че са заложили единствения покрив над главите си за една седмица на яхта. Купувачът се появи по-бързо, отколкото очаквах. Беше студен и прагматичен инвеститор, който търсеше точно такава голяма къща с голям двор, за да я превърне в частен хоспис за възрастни хора. Сделката беше светкавична, той плати в брой, а аз му предадох ключовете и документите пред входа на имота, точно в момента, в който видях познатото черно Ауди да завива по улицата. Виктор спря пред портата с вихър от прах, надувайки клаксона, сякаш се прибираше като победител. Майка ми слезе от предната седалка, облечена в нова маркова рокля, със сламена шапка и огромен букет цветя в ръцете, вероятно за да замаже очите ми с малко внимание след Гърция. Марк, какво правиш тук с тези хора? Провикна се тя, опитвайки се да сложи най-милата си усмивка. Миличък, виж, чувствам се по-добре.
Морето ми подейства вълшебно, лекарите казаха, че е чудо. Чудото свърши, мамо, казах аз, пресичайки пътя и към входа. Запознайте се с господин Иванов. Той е новият собственик на тази сграда. От 10 минути това вече не е наш дом. Това е бъдещ хоспис. Виктор излезе от колата, пребледнял, с зачервени очи. Какви ги дрънкаш, бе? Какъв собственик? Това е нашата къща. Ти нямаш право. О, имам пълното право по закон, Виктор, подхвърлих копия от нотариалния акт на предното стъкло на новото му Ауди. Баща ни ми я прехвърли преди години, за да я пазя от хора като теб. Но след като вие погребахте майка ни заради една кола и една седмица шампанско, реших, че няма смисъл да пазя нищо. Продадоха. Парите са вече сметката ми точно 120 000 евро, които ще покрият моите 30 000 и ще ми осигурят спокойствие далеч от вас. Марк, ти не можеш да ни изхвърлиш. Изпища майка ми, хвърляйки букета на земята. Къде ще живеем? Аз съм болна жена. Ти си жива и здрава, мамо. Сама го каза, морето направи чудо. А щом си здрава, можеш да работиш. Господин Иванов търси персонал за хосписа, чистачки и помощници. Можеш да кандидатстваш за работа в собствената си бивша спалня. Новият собственик, господин Иванов, не беше човек на сантиментите. Той само кимна на двама едри мъже в черни тениски, които чакаха в микробус за тъгъла. Докато майка ми и Виктор още се опитваха да осмислят думите ми, охранителите влязоха в къщата с професионално хладнокръвие. Господа, имате 15 минути да изнесете личните си вещи, каза сухо Иванов, поглеждайки часовника си. След това сменяме бравите и активираме СОТ. Тази сграда вече е строителен обект. Майка ми започна да крещи, че това е незаконно, че ще извика телевизията, че синът й е престъпник. Но когато видя как куфарите и с новите дрехи от Гърция летят към тротуара, писъците й преминаха в ридания. Виктор се опита да се направи на мъж и да избута един от охранителите, но само след секунда се озова притиснат към капака на новото си Ауди с извита ръка зад гърба. Къщата е продадена легално, измърмори охранителят в ухото му. Собственикът има документ. Ти нямаш нищо. Изчезвай, докато не сме извикали полиция за нахлуване в чужд имот. Гледката беше сюрреалистична. На тротуара се трупаха кашони, старата микровълнова, любимият футюел на майка ми и десетки торби с буклуци. Всичко това стоеше до лъскавото, черно Ауди, което сега изглеждаше като нелепа подигравка. Марк, моля те, проплака майка ми, хващайки ме за ръкава. Къде ще спим до вечера? Виктор даде всичките ти пари за колата и екскурзията, нямаме нито стотинка за хотел. Имате прекрасна кола, мамо, отвърнах аз, изтръгвайки ръката си. Седалките са кожени, климатикът работи, имате и музика. Тъкмо ще можете да слушате гръцко, докато се опитвате да се свиете на задната седалка. Нали за това дадохте моите 30 000 евро? Ето ви ги 1,8 тона немско инженерство. Приятна нощ. Качих се в моята кола, докато Иванов лично заключваше портата с дебела верига. В огледалото за обратно виждане видях как Виктор рита гумата на Аудито в ярост, а майка ми се свлича върху един от куфарите си на тротуара. На следващата сутрин, след като прекараха нощта свити на кожените седалки в колата, Виктор взе единственото логично решение да продаде Аудито веднага. Той имаше нужда от бързи пари за наем, за храна и за да успокои майка ми, която не спираше да хлипа на задната седалка. Той подкара колата към най-голямата автокъща за изкупуване в града, вярвайки, че ще си върне поне 20 000 евро от сумата. Собственикът на автокъщата, човек с опитен поглед, взе документите на колата и се затвори в офиса си за проверка. 10 минути по-късно излезе с подигравателна усмивка. Момче, ти май си паднал от Марс, каза той, подхвърляйки му талона. Тази кола е със запор от частен съдия-изпълнител заради дългове на предишния собственик. Освен това има неплатени данъци за 3 години назад. Никой законен дилър няма да докосне,
а ако те спре полиция, ще ти я конфискуват на място. Виктор пребледня. Беше купил колата насляпо от свой познат лихвар в Гърция, вярвайки, че прави сделката на живота си с моите пари. Но аз дадох 25 000 евро за нея. Трябва да я продам. Трябват ми пари за квартира. Можеш да я дадеш само за части в някоя морга за 2000 евро, отсече дилърът. Или да продължиш да я караш, докато те хванат. Твой избор. Майка ми, която чу всичко през отворения прозорец, избухна в неконтролируем плач. Те притежаваха лъскав метален затвор, който не можеха да осребрят, и нямаха дом, в който да се приберат. Измамата с рака им беше донесла само една седмица лукс и доживотна мизерия. Брат ми седна на бордюра, заби главата си в ръцете и за първи път разбра, че този път няма кой да плати сметката му. След шока от запорираното Ауди, майка ми и Виктор вложиха последната си капка енергия в това да ме открият. Те отидоха пред стария ми апартамент, но там ги посрещнаха непознати хора, бях го отдал под наем на млада двойка още в деня, в който преведох парите за операцията, знаейки, че ще ми трябват средства за новия старт. Отидоха в офиса ми, но охраната ги спря още на входа. Господин Марк вече не работи тук. Напусна преди 3 дни по взаимно съгласие. Те стояха на тротуара, изгубени в град, който до вчера беше тяхна детска площадка, а днес беше враждебен лабиринт. Точно тогава телефонът на Виктор извибрира. Беше имейл от мен, изпратен до двамата. Мамо, Викторе, спрях да съществувам за вас. Смених града, работата и номера си. Не ме търсете, няма да ме намерите. Парите от къщата са в сигурна сметка, до която вие никога няма да имате достъп. Излъгахте ме, че смъртта чука на вратата ни, за да си купите седмица щастие. Сега животът чука на вратата ви и иска си наема. Наслаждавайте се на аудито, той е паметник на вашата алчност. Това е последният ми контакт с вас. За мен вие сте просто непознати, които ме ограбиха. Майка ми започна да набира номера ми истерично, но чуваше само студения глас на оператора, този номер не съществува. Тя се свлече на колене пред входа на бившата ми работа, докато минувачите я заобикаляха с безразличие. Виктор захвърли телефона си в кофата за буклук в пристъп на безсилна ярост. Бях ги изтрил от реалността си по-ефективно, отколкото те бяха излъгали за болестта. Бях свободен, а те бяха сами със своята лъжа. 3 месеца по-късно съдбата реши да се подиграе с тях по най-жестокия възможен начин. Луксозното Ауди отдавна беше конфискувано от полицията при рутинна проверка, оставяйки ги буквално на улицата. С последните останали стотинки от продажбата на семейните ценности, които успяха да спасят от къщата, те наеха една влажна, полуразрушена стая в покрайнините на града, където мухълът по стените беше единствената декорация. Майка ми, която доскоро разиграваше театър, че е терминално болна, за да пие шампанско на яхта, сега беше принудена да влезе в истинска болница. Но не като пациент в луксозна клиника, а като санитарка в държавното онкологично отделение. Тя прекарваше по 12 часа на ден, емийки подове, сменяйки подлоги и изнасяйки отпадъци, обградена от истинското страдание, с което някога се беше подиграла. Всяка вечер тя се прибираше с зачервени ръце от белината, миришеща на болнична дезинфекция, само за да завари Виктор на дивана. Той беше потънал в депресия, отказвайки да работи каквото и да е под достоинството му, и постоянно обвиняваше, че планът й е бил лош. Иронията е пълна. Мамо, подхвърли той една вечер, докато тя се опитваше да стопли малко супа на един стар котлон. Ти излъга, че имаш рак, а сега по цял ден гледаш хора, които наистина го имат. Бог има странно чувство за хумор, нали? Тя не му отговори. Просто седна на дървения стол и загледа празното пространство. Вече нямаше сили за лъжи. Истинската болест, която я разяждаше, не беше рак, а осъзнаването, че е загубила единствения човек, който наистина обичаше, заради сина, който сега я презираше. Една вечер, докато се наслаждавах на спокойствието в новия си дом в друг град, телефонът ми извибрира от известие в социалните мрежи. Виктор беше създал нов профил,
само за да ми прати съобщение. То беше дълго, хаотично и изпълнено с правописни грешки от нерви. Марк, моля те, вдигни. Мама е зле. Този път не е шега. Стресът от последните месеци я събори, вдига кръвно, припада в болницата, където чисти. Докторите казват, че сърцето й отказва. Трябват ни пари за истински изследвания и лекарства. Заклевам ти се в паметта на баща ни, този път не те лъжам. Тя умира от мъка по теб. Прочетох съобщението 2 пъти. Преди няколко месеца тези думи щяха да ме накарат да тръгна веднага, да плати всичко, да плача пред леглото й. Но сега не почувствах нищо. Само празнота. Те бяха изхабили кредита си на доверие с най-скъпата валута – човешкия живот. Вместо да му отговоря с думи, аз направих 2 неща. Първо, изпратих му снимка на екрана си, показваща как блокирам и този негов нов профил. Второ, изпратих му един последен линк към народната приказка за лъжливото овчарче. Когато вълкът наистина дошъл, никой не се притекал на помощ, защото никой вече не вярвал на лъжеца. Това беше моят отговор. Дори и тя наистина да беше зле, те сами бяха изгорили моста, по който можех да стигна до тях. Не бяха с този, който убиваше нейните собствени измами, бяха отровили всичко помежду ни. Натиснах бутона «Блокирай» и оставих телефона на масата. Вечерята ми стиваше, а тя беше много по-важна от поредния им опит за емоционален шантаж. 1 година по-късно, аз столях на терасата на новия си дом в малък, спокоен град близо до морето. Въздухът миришеше на сол и бор, а не на болнична белина или напрежение. Финансово бях постабилен от всякога, инвестирах парите от продажбата на старата къща в собствен бизнес, който процъфтяваше. Но по-важното беше, че бях емоционално свободен. Вече не се събуждах с панически страх от телефона си. Не скачах от всяко позвъняване, мислейки, че някой умира или че дължа пари за чужди грехове. Около мен имаше хора, които ме ценяха заради това, което съм, заради моя характер, труд и лоялност, а не заради дебелината на портфейла ми или способността ми да бъда спасител на хора, които не искат да бъдат спасени. Разбрах от познати, че майка ми и Виктор са се преместили в друг град, където никой не ги познава, и продължават да живеят ден за ден, затънали в дребни лъжи и взаимни обвинения. Тя все още работеше като санитарка, а той като общ работник по строежите, когато го мързеше по-малко. Те бяха останали в капана, който сами си построиха от алчност. Един ден, докато подреждах старите си вещи, намерих снимка на майка ми от времето, когато бях дете. Погледнаха за момент, почувствах лека тъга по жената, която тя можеше да бъде, и след това бавно я прибрах в една кутия в мазето. Вече не изпитвах омраза. Изпитвах само мир. Понякога най-голямото доказателство за обич е да пуснеш някого, но понякога най-голямото доказателство за самоуважение е да затвориш вратата и да не погледнеш назад. Аз избрах себе си. Избрах истината. И за първи път в живота си бях истински жив.